Футболен елит на Чехия всички говорят за 20-годишният български талант Мартин Минчев. Нападателят се отчете с 2 гола и асистенция при победата на своя Спарта Прага като гост на Патрубице с 4-2. Мичев зададе тон за успеха с гол в 20-та минута. В края на първото полувреме се разписа още веднъж за тима от чешката столица за 3-0. При четвъртото попадание за Спарта Прага, българин се отчете и с асистенция. С постигната победа Спарта се изкачи до втората позиция в чешкия елит, а от началото на сезона Георги Минчев има 3 гола в първенството. Достигането до полуфиналите в Индия Дуелс донесоха на Григор Димитров.